И здравейте, приятели! Ние сме в Warframe, където тук се прият. Само че не знам откъде е. Ей го. Това ми е втори епизод, да кажа. Където, не знам, тук снимам пак на земята. Не знам в първи, в първи мисля, че също снимах на земята, но това е по-различна мисля. Като гледам, доста апгрейд ми дава да направя чемпиона по-мощен. И тук, както виждате, има такива кучета, които са платени естествено, където са на техните собственици, колкото там. Да ги бе. И винаги са кефа, и аз искам много да имам такова куче. Но за целта трябва да играя доста в играта за това. Побещо и бе. Добре, това мисията, като гледам. Водят ми да приключваме. Това беше много кратка мисия всъщност за видеото. Ще направя още една, доколкото знам. Тук това е за... Доколкото знам, това е за вече края на мисията. Watch yourself. Grineer are on the way. Тук е изроди има ли? Ето, горичките. Целей го. Ей, как го. Точно глота. Ти беше като. Такви постижения 100 пъти. Тут как стоят. Виждате ли? Как стоят получи изчезваха. Не мога да разбера това, хора ли са, роботи ли са. Примерно като това, той прилича на човек. И примерно като това, той вече е луд, не знам, бъркам къде е тук. Ой! Да не ми лагва видеото, защото по мен играта си върви супер гладко. Уха! Добре сега, тук на къде? Тук? Не. Не съм тук на къде? Ей бе. И оцелил го. Като му се поддържа. Защо го ударих с меча? И... ти как ми приключи? Херде. Гача София. Те ли е, бе? Кръстено. А не Солка, аз пък София. Ко прави това, бе?
Тук бързо е. Excellent Mission work. We'll complete. interrogate the captive back at base. Your part is done here, Tenno. Ето и сега ще покажа как може да се апгрейдвате дадения от ваш чемпион. Моя е Екскалибур. Така. С тези постижения, които сега ги взех, също и от миналото клипче, може да си го направите. Ето ги, трите, мисля, че ги видяхте. Не трябваше да дам ескейп, но ето пак ще ги видите. Значи, от тук отивате на това. Арсенал. Апгрейд. И ето ги другите, които аз съм сложил. Ето ги другите апгрейди, които аз ги имам. Но ето тия, които са ми дадени, ето ги. Ето ги. Така. Опа, той вече го има. Когато имате един и същ апгрейд, като този и този, ето, не се получава, защото показва, че има един и същ. Но, примерно, този пък не става. Трябва да съвпадне с тези данни горе, където ето с това стана. Така. Той е също мисля. Няма. Другите може и да не са. Пробвайте просто с апгрейд, но като видите, че има ето като той е един и същ такъв. Ето примерно 30 хил, то се е по-слаб. Ето аз слагам той е по-силния. 40 където е. 15, 7,5, 40. А то колко е? 20. Няма стане. Аз ставам с другия, така, тук слово друг нямам. Ето този, но не знам, не съвпада тук горе заданите ими, това са, които аз сложих, значи ми остават още два и тук може да се включвате, ето тук може да сложите също още, защото аз не съм сложил, сега освен да сложа. Така, първо с 40. Не, това е тук. Но сам да видя нещо. Не, това е друго. Така, аз бях сложил това. I've been thinking, operator. I thought you'd want to know. Това колко е? 40, това е 20. Добре, от 40 ще сложим. Това ще сложим. Не. Това също. Така. Това ще сложим. Да, Diamond да сложим, но не става. Това са за от тук, нали, config C, config B, ето и тук на B нямам, на C имам вече, ето и на B ще сложа. Да видите как става просто. Ето тук. Това е само за чемпиона. Защото има, малко съм хремав, има и други, които не са за него, само да видя. Добре, той ще го сложим. Street Diamond. Добре, вече не стават, като видите. Ето това стана само, че това да ще стане, не. Пробвайте просто от всички и ви си избирайте най-силните, които мисля, че са най-силните. Ето, тук съм си ги направил най-добре. Сега следва в B. Ето тук си ги направих. Ето в C. Ето, така става. Така, готови сме. Ето тук също може да апгрейдвате лъка. Ето, примерно аз имам само 3. Слагам го. Каквото стане. Все пак помага. Така, може да апгрейдвате всичко, ама всичко. Ето, тук също това.
Плюс 20 демидж. Ето тук. Но не става съвсем с... Ето го има нещо. Добре, не стана с злото. Добре, сега ще видим с... О, колко много имам. Норд. Ето това стана. Но вече нямам... Вече не мога да слагам, то даже ми каза. Защото имам 0 от 20. Ето и тук на Ctrl B, и тук C. Може да си ги слагат и от всякъде. Други няма. Така искам да ви покажа. Ето тук са мисиите, дето си ги изброяте. Това да ми... Марсена. Тук само с Enter прицелят и стартът. Що толкова много, бе? Кой е това, бе? Какъв беше това? Аз към съм. Ето и се нарича. Абе има някакви деца добавят самички и просто не дразят. Ще им спомним. Ето тук от сиротичките си контролират кораба. Това. The situation forces you to help the Quorkus in this mission. Ето тук на тев може да сменяти, нали като натисне тев може да We've been сменяти locked out. Let's лъка с override the пистолет. security. Добре, аз сега ще играя с пистолет нарочно, защото ето тук мога хаква, трябва да се изтържите максимално бързо за времето, защото ето пак иска. Защото е те примерно ако сбъркат и то ще отборява много по-бързо. Alarm successfully hacked. The location is returning to normal security levels. Picking sides is Добре, never къде са easy. тия, бе? You are doing what you feel is right. Виха, как го види. Също може да си избирате, нали, да играете с приятели, може би, както аз съм играл. Просто ви инвайтвате. Още какво мога да кажа за играта, че мен ми хареса. О, тук с меча трябва да ги убивам. Ето даде пак апгрейд. Виждате ли, това е за меча. Ето, като направя 10, ще ми даде нещо, но не знам. Не знам точно какво. Ето е това. Меча ми съм си направил много силен. Трябват ми още 2-3, най-много 4 апгрейта, за да стане мега яко. Се тия, бе. Сега ще оживеят, те ли? Не. Това сега ще оживеят. Къде ти е? Гледай го той, къде бил.
Ей, гледай как се скри. Как избяга от нервите ми. Да се стрелата как се забил. Но тя изчезна. Сега става. Имаше апгрейд на играта. И ето е много яко да го шибнете отзаде. И ето 10-я. Така. Плюс 5000. О, даде ми 21 лева с това. Това е добре. Какъв си ти, бе? Той бая би! О, обаче аз бия. Ага, как е, бе? Нещо ти харесва да ядеш плочки. This area has taken some hits. Stay Okay. away from fire damage. Окей. Това окупа, нали? Да. Не бе, не пада. И как го? Шиля. О, тук къде? Оп, его. Мога правите с контрол и спейс ето това да се върти във въздуха. Яко е, наскоро го открих. Уха. Там се по-отбърна сега. Остава, бе. Абе, я умри, бе. Работят капан. You've been seen. Целя почна. Не. Леко. Стягай, леко. Ще накълпа. Така, и тя дала нещо. Кой ма дръпна? Ти ли, бе? Клошко! Ти ли, бе? Телегнута. Ай, лека ти нож. Ей! Оп. Добре. Значи тя е много важно отзаде да ги ударите. Оттам ударите ли ги, просто се изкушвате автоматично. Докато спредете с по-трудно. Абе. Ето има една ходка, като скочите надолу и забиете меча. Абе, почва да замайзерва звери. Правите ми се. Оу. Правиш ли ми се? Така става като се правиш. Следваш. Левел. Ко става, бе? Кой той, бе?
А, tu е за да го включа, нали? Е. Ето, отключих си го. Тума стреля. Значи стреля. Его бе! Ама како толкова далече? Има още един цятък, а? Има е така от корена. Ето така го стига. Идвам да те накълпа. Как го направи да... Alarms have been reset. Иха, как го зади. Ей! Пак ли ти, бе? И стената опази сега. О, ето. Ето, това е... Пишем кон. Това е някакъв апгрейд пак. Но не съм много сигурен. Трябва да покажа как може да дигнете ранка, но в следващите видеа ще го направя. Убиха га. Добре, ето. Ето тук, кога ще свърши тази проклета? Ще не потягай, бе! Ти на мене ли ще потягай, а? Или. Лати. Опа, леко. Така дуриш мене. Да мога да ида. Абе, аз се ли връщам тук, бе? Тук трябва да следвам този червено чекпоинт. О, то как го върха. Може. Аре бе, ще не умреш. They spotted you. Ай. Alarms reset. Тук ще ги редувам, за да имам и постижение на пистолета. Всъщност не постижение, ами апгрейдки. Чакай, души. Шон те накълпам.
Бой! Не е хубаво тъй да се пада. Ето, апгрейд. Аре бе, то чоров ли не излизи сега. Манечко. Това па напросъл на къса. Гати забавно. Как не знам, бавно. Ами хора, това мисля да бъде за това видео на Warframe, втория епизод, където е. Не знам, сигурно се е получил дълго видеото, но ако ви е харесало, може да дадете лайк или да се абонирате за мен. И това беше трети епизод, също ще е скоро качен. И това мисля да бъде всичко. И чао!